Иво от сутрин до обед по радио FM+. Сега в студиото при мен е един от, според мен, най-красивите, интересни млади гласове в нашата музика. Красимира Иванова, здравей! Здравей! Твоята поява беше за мен, тогава те видях и то те видях, защото те чух, на първия Music Idol. След това в Гласът на България отново затвърди колко голям глас си. От кога пееш всъщност? От кога датира така проявата на твоя талант? Кога се роди той? Ами, с точност не мога да кажа, но беше на една такава възраст, която хората вече се ориентират към професия, към висше образование и така нататък. Аз бях на 21. Тоест почти. Не е била така младежко избиване, но доста зряла възраст, всъщност ти си установила, че... Да, и то беше много случайно, защото ходих на караоке клуб. И там? И там пропях, така да се каже. Първото ми излизане на сцената беше изключително притеснително. Трепереше ми цялото тяло, съответно гласа, защото се притеснявам. Хората, които са срещу мен в самия клуб, как ще реагират. Но те пък взеха, че реагираха много така бурно и с аплодисменти, което мене ме очуди и ми подсказа, че може би имам някакъв талант. Ти очевидно имаш талант, но за мен не си кое е смайващото, че ти издаваш човек, който има много техника, който сега едно много се учил, за да направи това, което прави. Беше ни от най-тежките сложни песни на Кристина Гилера, на Адел. Как се случва така, че ти изведнъж на 20 откриваш не само таланта, но сякаш и годините обучение, които всъщност не си имала? Ами то си е самообучение. Аз смятам, че най-добрият учител сме си самите ние. Който и да ти покаже, каквото и да ти покаже, то е заучено. Така от някой видял си, би си го заучил. Най-добре е ти самия да усетиш къде можеш и как да го направиш. При мен се случи така, че аз на тази крехка възраст веднага след караоке бара заминах да работя по кораби с банда, бургаска банда. И там всъщност научих. Там се научих. Опит. Да, това е жестока школа, защото пееш по 7 часа на ден, всеки ден. Независимо дали си болен, дали си неразположен по някакъв начин, дали имаш хрема и така нататък, няма значение. Ти трябва да си на тази сцена и да дадеш всичко от себе си. И така беше 4 години. И общо взето там ми беше школа. Това е школа, под която може би по-тежка, но и по-истинска няма, така като те слушам. Да, абсолютно. Няма кой да те пощади, няма и на кого да си излигавиш, просто не. Заставаш пред публиката и пееш. Абсолютно. Оттам нататък обаче ние те видяхме в два музикални формата. Какво ти дадоха те и какво не ти дадоха? Ами дадоха ми много. Първо да започна така. Дадоха ми сцена, дадоха ми място, където да се изявя и това, което носи да стигне до повече хора. Какво ми взеха? Взеха ми свободното време. Така да кажа. Ако е това, то не е много. Да. От тук нататък обаче ти се справяш пред така пътя на един млад изпълнител, който би могъл да мине по различни вектори. На единия застава за теб една звукозаписна компания и започвате заедно. Другия избираш свободата и ковеш сама съдбата си. Третия е така сама, но с малко приятели. Какъв е твой път? Моят път е предпочитам сама и с хората до мен. Защото някак си имам вече доста горчив опит от продуценти, така да кажа. Те гледат на музиката като бизнес. Аз не гледам на музиката като бизнес и затова мога да си позволя да правя песни, които ме докосват по някакъв начин, а не да сътворя нещо, което ще ми изкара пари. За мен е... на тях, да. Да, по-скоро на тях, защото те ти казват какво да пееш. Музиката, превърне ли се в бизнес, не е музика. За мен. Според мен. Това е моето скромно мнение. Затова предпочитам да съм сама, да няма кой да ми казва ще пееш това и точка.
и така. Така смятам, че е редно. Да, наскоро четох една много сладка книжка, в която се питаше защо Джон Ленън няма летен хит. Нали? Но има толкова много песен с кауза. Да? Да. Добре, нека да пуснем сега песента ти Сила и след нея ще продължим да говорим. Продължавам да си говоря с Краси Иванова в студиото. Току-що чухте и песента и Сила. Това е, може би, песента, която според мен от всичко твое, което чух, е най-много твоя. Ами да, тя е най-емоционално свързана с мен. Това е песен за човека до мен. За човека, който стои въпреки всичко до мен. Какво значи въпреки всичко? Трудно ли? Ами аз не съм много лесен характер, признавам си. Всичките глупости, които правя, нерядко. Като всяка една жена, нито една жена не е лесен характер. Със сигурност му лаза по нервите, това на 100% съм убедена. Но той стои до мен. Той е хванал ръката ми във всеки един момент и казва спокойно, всичко ще се оправи, аз съм до тебе, ще ти помогна, няма нужда да изнервяш обстановката. И този човек ми дава много сила и много свобода едновременно в това, което правя. Да, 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 той хем ти дава устойчивост, хем крила, хем ти държи ръката, хем ти позволява да летиш там, където ти искаш. Да. Което е страхотно. Затова тази песен е така най-свързана с мен емоционално. Той е човек, който също е музикант, въпреки че не се занимава с това, не е професионален музикант. Той усеща музиката, разбира много. И винаги, когато чуе някоя песен, казва, бе, знаеш ли, тази песен много ще ти отива да изпееш. И всъщност Сила я създаде той по някакъв начин, защото каза на автора, който е Марио Балтаджиев. Автора на музиката. Автора на музиката, да. Му каза, искам да направиш такова, такова и такова парче за Красимира, да звучи така, така, така. Текстът е на Владо Михайлов. На Владо по същия начин му каза, искам позитивен текст, любовен, който да показва как хората трябва да се подкрепят. И точно това се случи. Ето така, разбраха го. Той много добре може да обяснява, за разлика от мен. Ти пък можеш добре да я почувстваш и да изпееш, така ами, че да. Мисля, допълвате си в това отношение. Абсолютно, да. Добре, има още една интересна история около твоите песни и тази, която е подарила сестра ти, не е ли? А, да. Тя е изключително странна песен. Пак е на Марио Балтаджиев. Тя беше чула преди мен. И ми се обади един ден и ми каза, абе, Краси, тук има една песен, която мисля, че много ще ти отива да изпееш. Различна е, странна е, но мисля, че ти ще се справиш. И като отидохме да я чуем, аз много я харесах в първи момент, защото аз обичам такава музика. Тя е много рок. Не, теб ти отива. Не знам дали ми отива, но до този момент съм пяла тогава само балади, такива тежки песни, нали, тип Уитни Хюстън, Мария Кери, Селин Дион. Които показват навряднат тия диапазон, не е случайно, че пееш такива неща. Ами, аз обичам такава музика също. По-скоро аз обичам сол музика. Но рока някак си тече в моите вени, не мога да разбера защо, защото нито един човек от моето семейство не е слушал рок. Може би е въпрос на някакъв темперамент твой. Да, може би. Имаш повече желязо в кръвта. Сигурно. Така, и отидохме да я чуем тази песен и аз се стреснах. Честно, признавам си, много се стресирах, като я чух и казах, аз не съм сигурна, че мога да го изпея това нещо. Много е... Заради сложността? Ами, тя е доста сложна, да, но не отговаряше на моя характер тогава.
много е, песента е едновременно нежна и в припева влиза един глас, който е такъв агресивен. Mm-hmm. Ние оприличихме на Самодива, самата героиня в песента, като мъжеятка, така да кажем. Защото в песента се пее "Страхуваш ли се от мен?" Как му диша във врата и така нататък. И го питат и страх ли те от мен? Аз сега ще изчезна, но ще се върна. Нека да чуем сега "Are you scared?" и да разберем дали всъщност си такава или не. Винаги най-добрата музика. Джозеф Уилямс от Тото с Sky, един продукт на Intelligent Music. Тачин да дивайн, който ще представим в неговата цялост съвсем скоро. А сега тук е Красимир Иванова, с която си говорим за разноликостта и на изпълнител. И стигаме до една песен Wrong Alright, чието продуцент е Мариана Попова, и честно казано това си личи, защото целият размах и огромна амплитуда, които тя има в гласа си, обича да показва в музиката, ги има и тук, точно в тази песен. Има нещо сякаш, което е близко и обединява вас двете? Тази песен, тя е продуцент на тази песен, за което съм и много благодарна. И това е първата песен, която аз записах като авторка музика. Тя е с невероятен аранжимент. Мага. Нямам думи, просто опиша, да, неговата работа. Песента я записахме във време, в което аз бях на страшен кръстопът. Кое е правилното и кое е грешното. А т.е. това е отново момент от живота ти, състояние. Абсолютно, да. И затова така се казва песента. Тогава се бях прибрала от кораби и така нататък и бях решила, че ще остана в България. Но пък се сблъсках с реалността тук. И се чудех дали да не замина пак или да си остана тук. И мисля, че съм взела правилното решение в крайна сметка, защото ето, нещата се случват, когато мислиш за тях, когато ги искаш наистина да се случат, те се случват. И тази песен дойде точно в един такъв момент. И аз я обичам, страшно много я обичам тази песен и много често си я слушам вкъщи. Като имам някакви такива проблеми, и да не казвам проблеми, ами... да взимам някакви решения. Въпроси, да. Да, въпроси. Когато се чуда кое е правилното и кое е грешното, много често си я пускам и почти винаги взимам правилното решение, не знам. Това е твой decision maker. Да, абсолютно. Добро, пускаш си и вече без да хвърляш тотинката, просто в някакъв момент идва решение. Да, интуитивно. Добре, и известния, така ти си работил вече с доста известни наложени певци в България, но Карлос Галардо вече е музикант от световна величина. Да. С него как премина работата ви? Как стигнахте до съвместна работа? Проект? Аз стигнах до съвместна работа с него веднага след финала на "Гласа на България", когато аз имах договор с продуцентска къща, известна, Universal. Вече нямам такъв доста отдавна договор. Те се свързаха с него, предложиха му съвместна работа с мен, пуснаха му няколко линка с песни, които изпълнявам, за да придобия представа чисто какъв е гласа ми. И Карлос се наесе за задачата да напише песен за мен, с текст за мен. Той знаеше цялата история, че аз участвам в "Гласа на България", че съм завършила като финалист. На финал съм била. Не съм спечелила, но съм била на финал.
И той написа песен и текст, които отразяват това, че хората трябва да мечтаят и да се борят за мечтите си. Защото аз си мечтаях някога да стигна до голямата сцена, да работя с известни артисти и ето това се случи. Mm-hmm. Рано или късно то се случва. Никой не може да избяга от мечтите си. Това съм вече на 100% убедена и когато искаш нещо с цялата си душа и сърце, то се случва. И сега на къде краси? Сега имам още 2 готови песни, почти готови, в момента се обработват. И до края на този месец, началото на декември, ще направя презентация в клуб на албума вече готов. Ето за това намеквам, да. Да, издаден. Надявам се да дойдат много хора. Ще представяне с група. Знаеш ли точната дата? Точна дата не мога да... Все още не, но да, като знаеш, ще ви кажеш на, да го... на организиране. Да. Ага. Вие всички сте поканени също. А за това питам. Естествено. Да. И се надявам да стане голям купон. Защото идеята на това е да има забавление. Да има съпричастност от публиката към мен. Включително. Аз искам всички музиканти, които ще дойдат на това представане, също да се включат. Да излезнат, да пеят, да свирят, да... каквото искат да правят. Да се кефят. Аз искам да направя един вид джем сешън, както се казва. И за мен това ще е така, може би, най-големия подарък. Да. Винаги съм си го мечтала това, да се случи точно така. Аз не искам прожекторите да са в мен, защото аз издавам албум. Напротив, аз искам да са във всички хора, които са дошли да чуят това, което съм направила и да се забавляват искрено. И да се съучаствали в това, което е станало точно като така, музиканти, да, и партньори. Пожелавам ти безкрайно голям купон, така че да си скефиш точно по начина, който ти наричаш подарък. Много добре. Да, ти е много хубаво. Да. И очакваме точната дата, за да я съобщим и усвоим. Естествено, задължително. Добре. Благодаря ти от сърце за това гостуване. И аз много благодаря. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.